никога не превишавайте допустимото натоварване. Второто е пак хидроизолацията. Винаги пазете, особено когато имаме слагане на трошен камък, валяци, тежки камиони. Тук обаче третото важно нещо е слоят, осигуряващ при плъзване и защита. Защо? Защото когато имаме коли и поради някаква причина, нали, те или завиват, или спират, трябва да може да не да прекъснем хоризонталната сила, да не отиде до хидроизолацията. Слоевете са два варианта. При пешеходни зони два слоя тънък полиетилен, а при улици вече един слой от поне един, т.е. не поне 1 мм HDPE. Пак, значи, първият е low density, а вторият е high density. Четвъртото важно нещо е познатия ни вече хипс дренажен композит. И петото обаче, което е за цяла презентация, особено внимание за отводняването на комбинираните покриви, защото, както ви казах, при зелените зони е лесно, водата слиза вертикално надолу и по дренажния композит си отива към воронката, докато при улиците и с паважите голямата част от водата върви по настилката. Трудното става, когато имаме и зелена част, и алеи. Дали да има бордюр по границата между зелената част и алеята, дали да няма такъв, дали водата от алеята да отива към зелената част или да си търси воронки в алеята,